Добре дошла. Това е твоето време да погледнеш навътре в себе си, да оставиш света зад себе си, за да се срещнеш с тази, която често заглушаваш. Със себе си. Седни удобно и затвори очи. Почувствай как тялото ти се отпуска. Раменете натежават надолу. Лицето се изглажда. Дишането става по-дълбоко, по-спокойно, по-бавно. Вдишай и издишай. Вдишай и издишай. Остави всичко, което ти тежи, да изчезне с въздуха, който напуска тялото ти. Сега насочи вниманието си навътре. Просто наблюдавай. Коя си ти зад задачите, ролите, усмивките? Как се чувстваш наистина? Пусни въпросите навътре и не търси отговора сега. Той, отговорът, ще те намери. Достатъчно е само да присъстваш с внимание към себе си. Представи си, че седиш в една вътрешна стая. Усети как тишината те прегръща като меко одеяло. Тишината те гали. Няма трябва, бързай, хайде. Това пространство е само за теб. Това е твоето пространство. Вдишай и издишай. Вдишай и издишай. Погледни още по-дълбоко в себе си и виж какво криеш от самата себе си. Какво криеш от самата себе си? Какво криеш от самата себе си? От какво те е страх да се освободиш? От какво те е страх да се освободиш? От какво те е страх да се освободиш? Коя си, когато никой не те гледа? Коя си, когато никой не те гледа? Коя си, когато никой не те гледа? Позволи си да почувстваш тук и сега. Ако дойде сълза, не я спирай. Ако се появи усмивка, задръж я. Усети какво напира в теб. Чувства, мисли, енергия. Това е среща. Среща с самата теб. И тя е свещена. Остани в нея още малко. В тази вътрешна стая. Това е твоето пространство и време да усетиш себе си. В тази тишина, където си напълно истинска. Вдишай и издишай. Вдишай и издишай.
Когато си готова, бавно върни вниманието към тялото си. Почувствай стъпалата си, гърба си, ръцете, раздвижи пръстите, погали лицето си и отвори очи. Остани с усещането за близост с самата теб. Прави го всеки ден, по-малко, с нежност, с уважение, с присъствие.